Огнената династия, книга първа, Зеленият дракон. Написана и прочетена от Тома Томов. Глава първа. Гулската бърлога. Тъмнината го обгръщаше като стар приятел. Малки късчета лунна светлина се процеждаха между прорлуките на високите дъбове. Тъмногор беше най-гъстата гора в периферията на слънчевите земи. Корени обрасли във всички посоки заплашваха неподготвени минувачи с препъвания, а в гора като тази едно падане можеше да означава сигурна смърт. Не случайно беше тренировъчна площадка на Кралската академия. Квазити, дивища, трикопи, гаргани и още много други чудовища ловуваха в прикритието на нощта. За групата курсисти, изпитвани днес, най-важни бяха гуловете. Човекоподобни разлагащи се тела с ужасно остри зъби и слюнка, която отделя отрова, причиняваща отвратителна болка и в редки случаи дори смърт. Ренис се бе стаил в една достатъчно широка пролука между Бъс и Дриан, която му осигуряваше перфектното място за изчакване. Въздухът бе свеж и прохладен, беше изпълнен с миризмата на цъфнали горски лилии и звъничета. От време на време се чуваха грачене на гарги, накацали поклоните на дърветата и крякане на жаби, търсещи източник на влага в тази суха нощ. Младежът беше уравновесил дишането си и поддържаше температурата си висока. Благодарение на дара си имаше голямо предимство пред съкурсниците си, чието дарове имаха далеч по-еднообразно предназначение. Гуловете нямаха очи, те намираха жертвите си по топлинната им следа. Това беше и причината да харесват място като Тъмногор. Тук въздухът се задържаше хладен дори през най-горещите лета и слънчевата светлина трудно пробиваше през короните на дъбовете. Заради това топлокръвни същества се отличаваха ясно, особено през нощта. Дарът на Ренис имаше подобни характеристики. Позволяваше му да контролира свободно собствената си температура, както и да вижда топлинна картина. Беше се отдалечил от братовчедите си. Волф и Марко бяха повече от неподготвени за гулската бърлога. Само Ренис бе готов да положи задачата, но вече нямаше с кого, затова го слагаха с хора от по-долни курсове. Очакванията към него като наследник на Слънчева крепост бяха огромни. Даваше всичко от себе си на всяка задача, но баща му никога не оставаше доволен. Освен това, Кейла бе оставила редица успехи, които той не само трябваше да следва, но и да надмине. Не обвиняваше сестра си за нищо, но все пак щеше да е приятно, ако от време на време принцесата се проваляше. Волф се развика и шумът накара гаргите да заграчат още по-шумно и да излетят. Прииска му се да го шамароса. Независимо, че братовчет му бе по-голям от него с малко повече от година, той бе далеч по-несериозен. Чуваше ги как спорят кой ще убие повече гулове. Безсмислен спор, ако се вземеше под внимание, че и двамата ще са късметли и да сразят дори един с общи усилия. Това бе и причината Ренис да поддържа температурата си толкова висока, за да привлече колкото се може повече гулове към себе си. Не можеше да си позволи пореден провал. Сестра му също бе полагала задачата 3 пъти и ако принцът отново не успееше, щеше да има един повече от нея. Не искаше да си представя разочарования поглед на баща си. С малко късмет гуловете щяха да игнорират шумните момчета и всичките да погнат него. Той не бе убеден, че ще се справи с дозина гулове, но пък със сигурност братовчедите му ще се предадат, ако се изправят срещу повече от 2. Мразеше отборни задачи като тази. Мразеше да разчита на когото и да било. Първият път с Мирея и Тина го беше направил и това му коства 2 ухапвания, от които бе изпитал болка, каквато не си бе представил дори в най-тесния мъчителен кръг на Гехена. Втория път направи същото, което и сега, но братовчетка му Бистра се предаде на секундата, когато се изправи срещу гул. Волф му беше скочил на бой, когато Ренис направи груб коментар по нейн адрес. Не, каза си той, щеше да се справи с всички гулове, ако ще гората да се окажеше негов гроб. Нещо изшумоля в храстите до него и той се стресна. Беше най-обикновена катерица, която тъпчеше устата си с изпопадали на земята жълъди. Младежът не бе осъзнал кога е потънал в дълбок размисъл. Възобнови концентрацията си и усети топлината, излъчваща се от собственото му тяло. Лунните лъчи преминаха през пролука между листата, откъдето огряха цялото му лице. Ренис имаше къдрава, катранено черна коса, която сега се спускаше свободно по всички страни на главата му. Един кичур постоянно влизаше в светло кафявите му очи. Понякога на определена светлина ирисите му изглеждаха направо червени. Баба му Търгея казваше, че Олум, богът на смъртта, го е белязал с тях при раждането му. Малко черна брада бе набола по 16-годишното му лице, което го правеше да изглежда по-възрастен от връстниците си. Харесваше му да се чувства пораснал.
Носеше гъвкава и лека кожена броня с вградени метални пластини по раменете, лактите и коленете. На гърдите й беше гравиран луминарският тигър. Под бронята имаше памучна подложка и тъмно-зелена туника, любимият му цвят. Беше обул удобните си кожени панталони, с които тренираше, и високи тъмно-кафяви бутуши. Беше приготвил кинжалите си, по един във всяка ръка. Те бяха изкусна изработка на кралският ковач в Пинтер. Чисто черното им острие бе направено от най-качествения закален метал и беше двойно наострено, за да пробива с минимално усилие. Бяха подарък от майка му за 13-тият му рожден ден. Според луминарските обичаи едно момче се превръща в мъж, когато стане на 13 години. Кинжалите просветнаха на лунната светлина. Дръжките им бяха от полирано дърво, обвито с черна кожа. До гардовете бяха инкрустирани малки медальони с червени тигри на жълто поле. Кралският герб на Луминара. Чу режещо скърцане някъде фронтално на него. Започваше се. Това бе звукът, с който гуловете си сигнализираха едни на други, когато набележат плячка. Те винаги ловуваха на глутници. След няколко секунди забеляза 12 червени петна, които бавно се приближаваха към него. Обърна се към братовчеите си и видя, че към тях вървяха само два. Усмихна се на късмета си и се изправи. Хвърли се толкова бързо, че за страничен наблюдател би изглеждало сякаш е изчезнал. Ренис беше най-бързият курсист, когото академията някога е виждала. Това се дължеше отчасти на дара му, но и интензивните тренировки за издържливост с майстор Бехар не бяха за пренебрегване. Високата температура му позволяваше много по-свободно придвижване и го караше да се чувства по-лек. Тичаше по специално разучения от него преди задачата път, за да не се спъне в някой дебел корен. Майстор Елендор не спираше да им повтаря: когато се изправите срещу гол, винаги нападайте първи и се целете в краката. Така ще имате възможност със следващия удар да нанесете фатална щета. Ренис не бе съгласен само с едно. Предпочиташе да нанесе фаталния удар още с първия замах. По този начин елиминираше опцията да бъде контратакуван. Забеляза на 10 метра пред себе си един самотен гул, който душеше въздуха. Със сигурност го бе усетил, температурата му го издаваше, но това нямаше значение. Без да спира се метна срещу чудовището и с един замах на кинжалите разсече врата му. Гнусното мускулесто тяло падна на земята неподвижно и смърдяща зеленикава слуз потече от врата му. Всеки гул имаше уникална постройка на тялото и това беше причината да са толкова непредвидими. Затова беше важно да им даде шанс да го изненадат. Пред него се затича следващ гул, а зад него трети направо се хвърли с разтворена уста към лицето на Ренис. Дъхът на чудовището беше умопомрачаващ, смърдеше на разлагаща се мърша. Младежът отскочи настрани в последния възможен момент. Двата гула се сблъскаха помежду си и докато стояха объркани на земята, той се изстреля към тях. По един кинжал се заби право в слепоочията им, а след това за всеки случай преряза и гърлата им. Всичко вървеше като по вода. Това го притесняваше малко. Предпочиташе, ако нещо има да се обърка, да се случи по-рано, за да има време да намери решение. Имаха 1 час да се справят с нашествието на гуловете. Огледа се. Отдясно имаше 4 гула, събрали се в едно голямо червено петно. Отляво се бяха пръснали други 5. Предпочете разпръсналите се. Все пак беше много по-лесно да ги убива един по един. Първият гул се откри пред него в малка полянка между дърветата. Беше съвсем неподвижен. Ренис не изчака и директно се затича към него. В последния момент осъзна, че чудовището е приклекнало. Не успя да коригира траекторията си, когато то се изправи и младежът го преряза през хълбука. Това обаче не стигна. Обърна се да нанесе втори удар, но гулът се хвърли към него. Ухапването беше неизбежно. Вдигна ръка, за да предпази гърлото си и усети вдигването на остри зъби в кожата на дланта си. Заби кинжала в шията на гула и го извъртя нагоре. След това заби коляното си в брадичката му и главата на чудовището се отдели от тялото му. С известно усилие успя да я махне от ръката си. Мускулите на челюстта на чудовището се бяха стегнали до краен предел. Кръв започна да се стича по дланта и пръстите му. Веднага приклекна и свали температурата си. Не искаше друг гул да го намери, докато изпитваше симптомите на отровата. Интересното беше, че все още не бе започнала ужасяващата болка. Досега ефектът винаги действаше мигновено. Явно беше развил известна резистентност след предишните ухапвания. Помисли си, че може и да не е чак толкова зле този път. Може би действието бе преминало, докато се е борил с гула. Тези мисли изчезнаха почти на секундата, в която изникнаха в ума му. 100 ножа се забиха едновременно по цялото му тяло. Поне такова беше първоначалното усещане. Изпусна кинжалите си и се сви безмълвно на влажната, усеяна с папрат и трева земя. Гуловете нямаха особено силно развит слух, но ако се развикаше, рискуваше поне един да го чуе. Нямаше да е в състояние да го отблъсне, докато се бори срещу отровата. Коремът му щеше да се пръсне, сякаш нещо искаше да излезе от него. Повърна 2 пъти, а след това дойде и най-гадната част – болката в тестисите.
Уникалната добавка към действието на гулската отрова специално за мъжете беше причината девойките от академията да минават задачата много по-лесно от младежите. Повърна още веднъж, този път от болка, и усети, че започва да се успокоява. Беше плувнал в пот, дори памушната му подложка бе залепнала за кожата на гърба му. Надигна глава и видя стряскаща гледка. Всичките 8 останали гула се бяха завтекли към него и 2 от тях бяха много наблизо. Явно в агонията си не бе успял да задържи температурата си достатъчно ниско и го бяха забелязали. Чу се скърцащият звук и по лекия горски ветрец се понесе смъртта на мърша. Той не се забави. Потърси кинжалите си, но откри само един. Прецени, че и без това не му трябва другият и се завтече към най-близкото дърво. Захапа дръжката на кинжала с уста и започна да се катери по масивния ствол на близкия дъб. Напуканата кора на грамадното дърво бе перфектна за човешки пръсти. Привидно добър ход, но всеки, който разбира от чудовища, ще знае, че гуловете могат с лекота да се качват на дървета. Някои с катерене, други с скачане, едно бе ясно – височината не го спасяваше. Не беше и целта му. Там горе щеше да има възможността да се справи с тях един по един. Двамата, които бяха най-близо, започнаха да подскачат към най-ниския клон. Ренис вече се беше изкатерил 2 клона по-високо и хвана кинжала с лявата си ръка. Дръжката му бе направена специално за нея. Вдигна дясната си ръка, но нищо не се случи. Бе прекалено далеч, за да задейства магнетизма им. Маестра Елдиче бе използвала дара си, за да направи така, че всеки кинжал да е свързан с една от ръцете му. Сега обаче десният кинжал явно не усещаше разтворената ръка на Ренис. Той го предполагаше още долу, но щеше да му е твърде сложно да се катери из двата, а бе оставил кълъфа им заедно с наметалото си преди да започнат задачата, за да не ги изгуби. Пристигнаха още 2 гула и единият започна да се катери. Бавно и сигурно се доближаваше до ранения принц. Той се извърна към ствола на дъба и зачака. Малко преди да стигне, гулът скочи, размахвайки с лузестите си ръце към клона, върху който стоеше той. Ренис направи едно бързо движение, с което отряза цялата челюст на чудовището и то падна. От земята се чуха размазващ звук и финални стонове, вещаещи мъчителна смърт. На клона под него се бяха настанили 2 от скачащите гулове. Те едновременно се нахвърлиха към чернокосия и той инстинктивно се прехвърли на по-горния клон. Едва му успя да се задържи на него. Прие, че има само един изход от ситуацията. Трябваше да използва свръхнагорещяване. Способност, която му позволяваше да излъчва огромни количества гореща пара. Тя криеше много странични ефекти, като жестоко обезводняване и в крайни случаи парализа, но сега щеше да е много полезна. Следата от пара и топлина оставяше гуловете в объркано блеене, защото спираше единственият им сигурен начин на ориентация. Съсредоточи се и отпусна тялото си. След секунда на 10 метра от него във всички посоки се виждаха гъсти изпарения. Позитивното на свръхнагорещяването беше, че за известно време ставаше невероятно бърз. Словак скок се приземи на клона под него, където го очакваха 2 гула, които допреди малко му се зъбеха, а сега гледаха нагоре и скърцаха жално. Преряза им гърлата и ги бутна надолу. Последваха 2 силни сблъсъка с земя и тишина. Той също се хвърли надолу, но падна с котешка стъпка и претъркуване. Още от малък обичаше да се катери по стените на замъка и се бе научил как да се приземява без да си натъртва петите и глезените. След 1-2 потрошавания, разбира се. Вдигна дясната си длан и дръжката на втория кинжал се изстреля послушно към нея. Без да се напряга, изби останалите 5 неподвижни гула, като разряза гърлата им. Чу се смразяващ кръвта крясък. Идваше оттам, където остави братовчедите си. Някой бе ухапан. Трябваше да побърза. По пътя си срещна още 2 гула, които обезглави с 2 въртеливи движения. С всяка крачка се притесняваше все повече. Беше стигнал толкова далеч, много по-далеч от предишните пъти, а сега някой от братовчеите му най-вероятно се предаваше. Наистина мразеше отборни задачи. Тичаше без да мисли за препъвания. Няколко пъти нас малко да се пребие, но някак успяваше да се задържи на краката си. Пред него изникнаха 3 червени петна. 3? 2 гула се бяха отправили към Волф и Марко, когато ги остави. Чие беше липсващото петно? Най-накрая се спъна в един корен и с засилка се удари странично в отсрещния дъб. Не спря дори за секунда. Веднага се изправи и продължи да тича, даже още по-бързо. Улекна му, когато съзря сцената. Волф лежеше на земята и се държеше за крака, докато стенеше от болка. Марко се бореше в схватка с висок, но муден гул. И 2 му братовчеди имаха дарове, които им позволяваха да се превръщат в полуживотни. Ръцете на Марко сега бяха космати леопардови лапи, които се опитваха да ударят лицето на гула. Ренис се завтече към тях и с един замах на кинжалите откъсна огромно парче месо от задната част на врата на гула. Той се изви към него и младежът заби острието право в гракляна му. Зелена кръв плисна и го заля, когато измъкна острието. Марко се отдръпна от трупа и се изправи.
Имаше късо подстригана тъмно кестенява коса и големи лешникови очи, които обикновено излъчваха топлина и доброта. Сега в тях се четеше необуздана паника. Носеше почти същата екипировка като Ренис, с малка разлика, че неговата туника беше жълта. Изглеждаше сякаш всеки момент ще се разплаче. Никой не ми каза, че ще е толкова трудно, мамка му, рече задъхан Марко. Едвам си поемаше дъх. Какво стана? Къде е другият гул? Попита Ренис и забърза към раненият Волф, който не изглеждаше никак добре. Успях да го преборя, но този проклетник взе, че ухапа брат ми. Отвърна тъмнокосият младеж и посочи към високия гул, когато Ренис срази преди малко. След това, преди да разбера какво се случва, се нахвърли върху мен. Принцът огледа прасеца на братовчеци. Беше наистина дълбока рана. Вече се виждаше и малко гной по краищата й. Нищо общо със собственото му ухапване, което той вече почти не усещаше. Рени свали кожаната си броня и съблече горните си дрехи. От подложката щеше да стане перфектна превръзка. Скъса я през средата и направи възел около раната. Как така не се предаде? Не те ли боли? Попита през шепот Ренис. Определено се радваше, че Волф не се е предал, но за пръв път му се случваше и се очуди от издържливостта на братовчеци. Отговори му Марко. Може и да не ти се вярва, но ние също искаме да минем задачата успешно. Към нас може и да няма такива очаквания, но ние също сме от рода Хамид. В гласа на младежа с леопардовите лапи се чуваха нотки на обида и гордост. Волф кимна одобрително на думите на брат си. Ренис ги изгледа един по един в очите и се почувства неловко. Беше очаквал много по-малко от съотборниците си. Като деца двамата му братовчеди, както и повечето от децата на лордове, рицари, стражи, слуги и други жители на замъка бяха по-едри от него. Затова редовно го преборваха в игрите и тези ститли му се подиграваха. Нещата рязко се промениха, когато даровете им се появиха и още повече, когато влязоха в академията. Той не само беше по-талантлив от тях, но и тренираше много по-усърдно. Сега печелеше всеки двубой, дори срещу вече завършили изпълнители на краля или майстори от академията. Не го чувстваше като отмъщение за когато беше по-слаб от тях, но пък и нямаше съчувствие към по-немощните. Реши, че от тук насетне ще се постарае да обръща повече внимание на братовчедите си. Сега какво ще правим, братовчеде? Попита Марко и изгледа притеснено брат си, чийто поглед започваше да се рее безцелно в далечината. Аз изпих доста гулове, но що майстор Елендор все още не се е появил, значи има още. Също така значи, че и имаме още време. Не мисля, че е повече от 10, може би 15 минути, но е достатъчно да се опитаме да довършим задачата. Ренис усети първият страничен ефект на свръхнагорещяването. Отдавна бе спрял да излъчва изпарения и се почувства отпаднал. Не беше сигурен колко енергия му останала, особено за битка с още гулове. Аз не мисля, че ще мога да вървя, принце. Обади се с насмешка Волф, който изглеждаше пребледнял като платно, но пък успя да седне, което значеше, че болката отшумява. Дългата му права коса се сипеше във всички посоки. Бронята му бе изцапана с зелена гулска кръв, а панталона му със собствената му. Ренис бързо взе решение. Вие двамата останете тук. Марко, аз ще разсея колкото мога повече голове, но ако някой ми се измъкне, ще трябва да се справиш с него. Не влизай в схватка с тях, а нападай рязко и се отдърпай след това. Волф, притискай превръзката си, за да спреш кървенето и гледай да не припаднеш. Ако ти прилушее, повърни, улеква доста след това. Тримата се разсмяха и за момент Рени се почувства отново на 10. Изправи се и без да чака отговор се затича обратно в гъстата гора. С всяка секунда губеше части от останалата си енергия. Трябваше да е бърз като вятъра. Съзря 3 червени петна вляво от него. Първите две бяха много близко едно до друго, затова ги заобиколи и се нахвърли на самотния гул. С ловко движение разряза сухожилията на стъпалата му и той се свлече на земята. Заби двата си кинжала там, където би трябвало да се намират очите му, завъртя остриетата и ги извади рязко и той издъхна. Другите два гула все още стояха на същото място и душеха въздуха. Ренис обаче се чувстваше ужасно. Не само, че го бяха охапали и ръката му пулсираше сега като отново без движение, ами и му се гадеше от свръхнагорещяването. Устата му бе пресъхнала и знаеше, че ако скоро не пие вода, ще припадне. Въпреки това се завтече към чудовищата. Предпочете да пести сили поне малко и не бързаше твърде много. Когато се приближи до тях, те вече го бяха забелязали и тръгнаха към него. Единият скочи с прекалено висок отскок и Ренис не успя да го избегне напълно. Ногтите на краката на гула го съдраха през дясното рамо и той падна на едно коляно. Другият му се нахвърли с оголена захапка. Ренис се изстреля нагоре и направи кълбо във въздуха, с което се приземи зад гърба на гула. С едно 180 градусово завъртане отсече главата от раменете му. Първият обаче вече се бе окопитил и също се хвърли към чернокосто момче. Нямаше шанс да го избегне. Вдигна кинжалите си и замахна с всички сили към гнусното лице срещу него. Гулът падна безжизнено върху него. Беше невероятно тежък за малкото си тяло.
Или просто Ренис беше станал толкова слаб, че не можеше да повдигне мъртвото тяло, смърдящо на разлагаща се плът. Едва му успя да изпълзи изпод слузестото туловище. Тази битка и поредното нараняване го бяха изцедили до краен предел. Реши, че дори да не се е справил с всички гулове, е време да се върне при братовчеите си. Нямаше да е от полза, ако припаднеше насред нищото. Най-вероятно майстор Елендор щеше да ги скъса в този случай. Кейла също не бе успяла да се справи с всички гулове, когато премина задачата. При нея някои бяха избягали, което й отнемаше точки, но все пак се броеше за успех. За момент завидя на сестра си. Нейният дар беше най-перфектното оръжие срещу гуловете. Защо и той не бе наследил бащиният им огън? Харесваше си дара, но далеч не бе толкова силен, колкото наследствения кралски огън на рода Хамит. Бавно се затътри към мястото, където бе оставил Волф и Марко. Молеше се на Микрон да няма повече гулове около него. Щеше да му се наложи да се предава, което на свой ред би било ултимативен провал. Стигна до братовчеите си. Вече не можеше да се държи на краката си и се препъна в един клон. Тогава съзря чудовището, което стоеше в непосредствена близост до него. Беше дивище, огромен звяр, приличащ на тигър без козина. То оголи дългите си остри зъби и се нахвърли срещу него. Сигурна смърт. Точно преди да го захапе, върху главата на чудовището се стовари дълъг меч. Майстор Елендор бе изникнал сякаш от въздуха. Той се усмихна делово на Ренис и рече: „Поздравления, господа! Преминахте успешно гулската бърлога. Сега трябва...” Ренис не чу нито дума повече. Строполи се на земята и припадна. Капитан Далим яздеше бясно по главния път към Слънчева крепост. Беше изоставил ескорта си, който така или иначе го забавяше. Приятният летен бриз се бе превърнал в буреносен вятър, но това не го интересуваше. Рижевата му коса, вплетена на плитка, се развяваше неконтролируемо зад него, а небесно-сините му очи се взираха решително напред. Надяваше се всеки момент да зърне замъка. Трябваше незабавно да съобщи ужасното развитие на войната в Тереказал. Мъчеше го знанието, че брат му най-вероятно е загинал. Той бе от доброволците, отишли да се бият на страната на крал Виего. Нямаше никаква логика в събитията от последните няколко години, но не това бе значение за капитана на личната гвардия на принц Варин. Неговата задача бе да занесе новините на лорда на Слънчева крепост възможно най-бързо. Сети се за Кейла и какво значеха за нея тези новини. Опита се да се избави от тези мисли. Беше ужасно грешно да мисли за принцесата, дъщерята на човека, когото се е заклел да пази с живота си. Само малка част от него се радваше, че тя отново е в замъка. Частта, която трябваше да потиска с всички сили. Стараеше се да бъде напълно безразличен към нея, когато се разминаваха по коридорите. Белите кули на замъка се откриха пред очите му и той се отърси от всяка мисъл, която не бе свързана с задачата му. Лично кралят му бе заръчал да отнесе съобщението на принц Варин. Сърга коня си в ребрата и той галопира още по-бързо. Нямаше нито минута за губене. Крива кула бе паднала и границата на Валория с Луминара се бе увеличила двойно. Трябваше да побърза.